Здравейте, хора! Ще играем футбол. Да. Почваме. Да вкараме в първото упражнение. Пак ми се пада долу. То целта е така, вот, да видите. Така трябва отдолу да хванете. Белхария двойно ми се пада. Така отдолу трябва да хванете топката и вижте как се получава. Газидо. И просто трябва да прецените. Иначе като хванете отгоре, примерно от тук, вижте как става. Не толкова високо, вие трябва да прецените с вдигането. Злато. Така. Тайгаска. Леко повдигате и почвате. Може така само повдигате и по земя. Тухина. Аз съм много крив. Пак злато. Трябва да вкарам поне една. Татаро. Сила ми трябваше. Тарзан. Аре, трябва да вкарам. Пак Австралия. Нори. Кандия. Кансари. Ще се видим в следващото упражнение. Кансари шер. И да хора следващото, което оператор нещо направи да вкара топките и ми падна в главата, е да направи така. Да видите, много който и да завърти да влезе.